И здравейте на всички от БГ. И днес сме в моето сървър, че Диаманти 2, тъй като това трябваше да е в третия епизод, но ще го направя на втори. Ако се чуете защо е втори, това защото като качих беше точно 15 минути, но ме списа, че е отхвърлен. Така, втори епизод, хора, ще направя градинка, че и ми трябва айрон, за това първо ще мина да взема пшеница. Добре, че са такова близо до селото. Така, айде, защо ми спира спринта. Трябва ми айрон, за да взема вода. Така. Ама долу кол. Айде бе, няма ли айрон? Ама виж, жестоко са матапите. Аз търся айрон и намирам кол. Ще взема малко. Първи левел вдигнах. Още едно дърво ми трябва малко. Абе, едно айрон. Айрон ми трябва. За една кова с вода. Тъй като гледам, няма се падне. Майка ви деба. Така 100% трябва... 100% трябва да има айрон, защото се пещера направо. Той е близо до мен има дърво. Ще се моля да има. Ще се направя факли. Така. Ето към мина ще се потърся айрон, която е кратка. Хайде, 3 айрон ми трябва, бе. Бинго! Yes! Намерих. Кача се. Стан крафтинг тейбъл. Yes, намерих си. Знаете, че тук ще трябва да има айрон. Но ще използвам за кова, защото не искам да се направя ферма. Още айрон ще го взема. Аз ще взема толкова. А 14 ще ми стигне. Айде бе. Още кол, който няма ми трябва. Баса минути. Добре, да се връщаме. Още айрон. Дори не съм написал сид хора и това е мега странно. Но няма значение, защото на мен се случва така. Че трябва да ме айрон тук. Ох, колко. Ще си взема малко.
ще ми стигне. Така се трябва да си намеря къщата. Ето е бинго. Бинго-банго. И тук ще взема и този вид. В следващите епизоди мисля да търся овце, да се направя ферма за овце, защото колко... няма значение. Иде. Така. Значи 20 делено на 2. 10 по стигне. Така. Сега. Да вземам дърво. В следващия епизод майче ще довърша. Вече значи ще спирам около 13-14 минути. Така, чай сега. Ако се изгубя къщата, ще се убия. Ето я. И отново ви напомням, за какво сложих торче. Отново ви напомням да се абонирате и може да влезете в това сервърче. И тук да светя. Ето е. Аляне. Айде. Как се получи отгоре? Добре. Така че сега. Правя си едно каменно холе. Къде са огради, чове? Разпреха огради. Ясно. Чай сега ще преработя цялото дърво. Ето как са правили лута. Добре, значи имам един стак. Добре, значи трябва да събера още дърво. Тоест не съм играл Майнкрафт доста време, т.е. само на лаптоп вече понякога играх. И от доста време съм играл, така че съм забрал половината неща. И това по-рядко ще играя. Така 29 и почвам да си правя. Упс. Значи торчовете. Аз имам 9 кола, не знам дали ще ми стигнат за минута. Става половината глупости. Където си торча, ето това. Става глупостите. Така. Да си направя на колфа. Така. Чай си направя огради.
имам 21. Ще ми стигне, че си извада ходото. Съм направил собствена градинка. Значи аз гледам двете сакси и се чуда как да ходя. Значи, къде да бъде? Е така, тук ще бъде. Само някоя зомби добре, че си направих огради. Да не мисля път. Често да няма да стигне, бе. Чася малко. Трябва да направя. Това си хороша търба. Само. А чак първо да просея си. Осем сит. О, добре, че не. Значи те 8 сит, че ги остава. Че няма че си да е. Тега, 8 сит и тук. Ще ме става 17. Сега трябва че да се върши дърво. Ти остана, бе. Значи се връщаме. Аз ще ми стигне времето. Колко ще ми станат? От 9 ми останаха. Значи минута ще се запомни, всъщност не знам как. Така че сега, какво ще да правя? Да, че съм да гледам нещо как се прави. Трябва ми още беше много близо. Не, това ще е за епизода. Хора, това ще е за епизода. Надявам се, харесва клипа. Аз бях Коци. Това беше Майнкрафт Диаманти. Втори епизод и чао.